Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мария и днес в Cold Market сме с професор Мермерски, с когото ще ви представим един изключително полезен универсален продукт – болкоуспокояващ масажен гел. Често в натовареното ни ежедневие ставите и мускулите се схващат и напомнят за себе си. Професор Мермерски, с какво този продукт е по-различен от тези на пазара? Ами с това, че работи. На шега, ама си е истина. Всъщност това, което съм съчетал и което е малко по-уникално от другите болкоуспокояващи продукти, които също както и този съдържат основно мента, ментол, цитрусови киселини. Тук съм включил и хамамелис, защото той дава възможност, малко по-дълбоко прониква и дава възможност да се адресира не само да замаже, да го кажа, болката, а всъщност и да я третира на мястото, където е било то мускулни спазми, мускулни болки, мускулна умора, мускулна треска, ставни болки вследствие на различни видове, дори така на възрастните притеснения, които са свързани с артрит и с възпаление на ставите или по гръбначния стълб. Така че всъщност наистина продуктът е универсално приложим, както за много млади и активни хора, които са дори атлети, се ползва много често от тях, така и за по-възрастни хора, които вече вследствие на натрупаните години започват да имат болешки тук и там, било то в гръбнака, било то в колена, в лакти, в стави, в пръсти. Наистина универсално приложим продукт. Значи, подходящ за абсолютно всякакви хора. Които имат някакви болки. Които имат болки. Да. И много често сме чували за спортистите, които се оплакват. При тях също може да се използва. Абсолютно. За хора с висока физическа. Точно, при висока физическа активност винаги има болки. Ако по принцип, особено младите хора, те имат тенденция да претоварват и ако са, дето се казва, да не се съобразят много с начина си на живот. В този случай имаме едно бързо решение, в което с втриване в кожата на съответното място на болката в рамките на 5 до 10 минути имаме абсолютно облегчение, отпускане, притопляне, такива усещания. Да, много е важно, когато изпитаме болка, да имаме продукт, който веднага да можем да отреагираме. А подходящ ли е за ежедневна употреба? Да, абсолютно. Той е подходящ дори за загряване, за да, по принцип, знаем много добре, че всеки атлет, било то професионален или любител, ако започне рязко натоварване, да кажем с тенис или с някакъв вид бягане или пък някакъв вид гимнастически упражнения, ако не загрее, може да си причини някакъв вид травма или болка. Този гел всъщност е добър за проблемни места, които имаме, да бъде втрит на мястото и след това съответно да се извърши разгряването и вече влизането в съответната активна дейност, спортна или физическа. Тоест той може и да ни предпази от бъдещи травми. Да, превантивно може да се използва, защото наистина ако влеземе в един вид движение или дейност с разгрята мускулатура и разгряти стави, е много по-малък шанс да си причиним някакъв вид нараняване. Уважаеми зрители, ако и вие искате да се възползвате от този продукт, може да го поръчате от сайта на coldmarket.bg.